Здравейте, аз съм Скалата БГ и днес ще играя в един много хубав сервер. Доста ви хареса клипа. Така, играя с един мой приятел. Здрасти. Добре, да започваме. Ай, дамка, излезе ли? Ока. Не съм едно прома. Сега се крие малко, Това защото ти ли сме си? про. О, би си. О, убих един! Брат, Аз убих. че има много ме е страх. Ало, направих първия си кил. Опа, аз. Щом ти ли ме Ти биеше? аз да бия. Човек, знаеш колко сърца ми свали? Сега трябва да чакам. Да, добре, ама сега трябва да чакам. Ти си виновен. Напускай. Аз напускам аз работата. Ой, умря. Кой те уби? Как те уби? Сега гледаш да оправи. Баси и прото. Не ми зарежда джанковете. Шгон се едни. Лъжда. Айде да обърнем някой заедно. Абе, излиза и код такова, човек. Няма сега да се молим 2 часа. Ай, скачай, какво си правиш, то си Аз деня? скочихме. Само секунда да си оправя. Само да вия нещо. Оу. Ако искаш да срещнем водата. Чай да оправя сам настройки. Айде. Чакай малко. Так аз на кой играя, бе? Аз искам само да вия нещо. То на вас много умрял, бе. Ти на фаст ли си? Де да знам, чакай малко, защото... Проверявам контролите тук само хора. И аз ето на фаст много умрял, бе. Направи се на фенс. Не, оставай, така ще снимам сега първия клип, защото с ним се правят много работи, защото няма време. Аз този. Ох, ще умра. Някакъв. Ще да умра. Мал. Тогава, ако убиеш, някой ти дава, ти допълва 1 или половин сърца. Опа, някой да ни те хедшотна. Не знам. Не, И тук някакъв наследикът. Тук някакъв наследикът по оскамишка. Убиха ма. Мене. Ай да броим колко пъти са наубили мен един път. Той ми е... Айде да ги бием сега. Айде да направим някакво. Опа, извиняй, ако съм те ударил. Аз тук се крема. Някакъв бесит. Не можа да го убия. Ти казва така бесит, защото малко на микрофона се чува някакъв на беситката. Как ме удари? Мазно. Тупо да не. То с нищо ма кара. И това ти си ме удрил, ей. Спри се, Опа! Бесит! На беситката! Втори път умрях. Нормално. Ти почти през цялото време биеш мен. Но това ти ли беше? Да! Не, това е бил някой друг. Сигурно. Не бях аз. Как? Трети път. Май му взех то скила. Те нещо ме кара да се стигна. Нещо съм аз. На кой си че... Викай на този да му скачам. Фай да ми помогнеш. Чакай ти къде си? Ето си. Бай, поборката. То с нищо май... Поборката. Виж някакъв вода. Той пък се скри. Я да се скрия тук. Поборко май.
Ай, това сама се. О, ние тук на Локи стрела ли си игра? Абе, какви са те с олигофрения? Не знам, от беседката. Четвърти, айде, нас не бъде. Ох! Желязо. Сега трябва да ги бия без да ме докосна, защото иначе ще умра. Сега ще го пресрещна и ще го убия. Ате, пате. Лагам се мъра. Ти не знам дали има човек. Някъде не знам, Ай стига, колко път ще ме убия да е. Не си само ти. Не ми пука, ай сега скачам и изгледам и ги убивам всичките, И аз така, човек, айде да се срещнем във водата. Не, Айде. аз сега си купя работи, които ми трябва човек и си купя Айде, сега... бягай. Ето този дит ме уби, искам аз да го убявам, а те ми скачат по двама. Разкай да ги целия са. Какъв е този Еба си умрели да мич. Виж го Човек, идва с някакъв... не. Това съм аз. Не, да! Що ме налагаш, бе? Що този си може да те удари? И трябва ти да ме налагаш. Да, не те удари, защото може да те уби. Не само да те Трябва ти налага. да ме убиеш, така ли? Не, ти беше на нула, той може да те изби, ти нямаш да усечеш. Ей, пак! Не, той избяга. Гей ги биш, дай, бой. Ай, какъв е този? Какъв е този? Нокбак. Не сме отворени. Не, Ти казваш стига ти база. Добре, ай се опитаме да се стегнем, мачай. Как може да взема от тук в този сервер, защото Чакай. може се каже за първи път филм. Как мога да си взема това? Как се казваше, бе? Друг кит. Не, полшанки, да. Ами не може. Що? О, един го пръст. Тук не може да вземаш полшанки. Не, толкова имаше. Те половината с май са. То аз ги бия 15 минути, не мога. Ето, следващия. Абе, аз вече се ставам. А това само за да чакай. Въй, как ще е това така? Кой ще живее? Абе, Кое е някакви тим? Влязох в водата. въй, на половин сърце съм, човек. Аз съм на едно и половин. Чай, го дръпна. Въй. И ти ли са зварицата? Не, аз ги дърпам и бягам. О, Това бяха си. знаеш какво ме стресне? Помислих, че някой ме изнасилва. В гърба. Ой. Кой е то зла? Мога го ударя, въй къв кретен съм. Аз така на риба съм дошъл. Трябва да убия някой. Не! Бас си, Оля, Не, приби от бой. човек, сега ще скоча и няма умирам, човек. Запазя, Не ми човек. зарежда, кой не ми зарежда. Човек, тук не моля да взема някакви полшанки, човек. Не може. Що? Те другите май са с полшанки. Аз като ги Да, гледам... дава ти спидка от началото. Какво? Да, ти спидка от началото е. Еба си спидгата, аз нямам. Фай, колко мога ще играем добре, колкото мога, човек. Ще не съм про.
То снайпер нещо иска да ми яде кръка. Да ми захапи пръста рязко. Ай. Скачам. Как си оправя настройките? Какъв е този? Този май е хак. Ако искаш в друга мини игра да играем. Ако искаш пак на това мену. Ако искаш дай на пауза клипа и... Не. Не е смисъл да не се види такова айпото. Гледай сега как по най-бруталния начин ще умра долу. Чай намеря хора да ги бия. Или да умирам. Ще ми пука. Ай, що не мога ги бие? What? Oh. Това съм аз, това съм аз. Въй. Ако искаш да се махнем някъде надалече и да ги цели сока. Някакъв за теб. Дай го убим. А той би два човека временно. Как? Че той би... Аз ти казвам, те имат пошънки, че ние ги бим А 2 не часа. бе, това е хак, че той би теб и мен рана. Извиняй, де те ударих, брат. Нищо на мен много ми лаги. Да, ама за теб има някакъв. Въздуха му удра. Мога издържа много хора. Добре хора, Мен сега ще всичко сменим, ме лаги. сега ще сменим играта и Хубаво. веднага ще продължа, нали, клипа. И телепортирам. Добре. Добре, това беше от мен. А нали си продължаваш? Не, няма го продължавам. Няма го продължавам, това беше от мен. Ако ви е харесал клипа, нали, абонирайте се, коментирайте, каквото искате да кажете, само без да се обиждате в чат в коментарите. Това беше от мен, аз бях Скалата БГ и чао!